Здравейте, близнаци! Да надникнем в енергията на месец март 2024 година и да видим какво ще ви донесе в личен, любовен план, какво ви очаква в професионален аспект, вашето кариерно развитие. Ще проверя с картите дали ви очаква промяна или по-скоро не. Също така ще изтегля няколко карти, които да покажат какво ще бъде вашето финансово състояние през пролетния месец, кое ще ви помага, но и къде ще срещате трудности и предизвикателства. И на края на прогнозата ще изтегля ангелско напътствие за вас относно ситуацията, през която преминавате в момента. За кого е подходяща прогнозата? Естествено, за родените със Слънце в Близнаци, но и тези от вас, които имате асцендент, луна или пък лични планети в този знак. Например, ако в наталната карта имате Меркурий, Венера, Марс в Близнаци, смятам, че прогнозата е подходяща за вас. Ако желаете лично разглеждане на ваша ситуация, казус, тема, която ви интересува, може да се свържете с мен на лично съобщение в Facebook страничката Astro и Taro с Ади, както и на имейла, който ще откриете долу в описанието. А сега нека да видим каква е вашата енергия в момента, близнаци, какво се случва с вас, като не забравяйте, че това е обща прогноза. Не всичко ще отговаря за вашата ситуация и енергия. Вземете това, което ви е ценно и което е полезно за вас и вашето развитие като личности. Енергията на близнаци сега, в този момент. Слънце, луна, асцендент, лични планети в този знак. Видим какво се случва с вас, близнаци. Търпите големи, сериозни трансформации, промени. Сякаш се опитвате да започнете живота си на чисто. Готови сте на сериозни промени, които дори започват от вас самите. Някои сякаш се опитват да възродят стари отношения, да започнат от начало, други са в енергия да изхвърлят, да изчистват, да детоксикират своето тяло. Даже бих попитала дали в момента не сте на конкретен хранителен режим, дали пък не смъквате килограми, променяте ли визията си, начина по който се обличате, начина по който възприемате себе си. Определено сте в период, в който може и да губите. Точно това може би е урокът, който учите в момента, близнаци. Да се разделяте, да си тръгвате от ненужни отношения, да сменяте работа, да сменяте визия, изобщо мирогледът дори. Тук нямаме лице, виждате ли, смъртта е без лице, имаме определено енергия на възраждане, на възстановяване, дори сякаш, наистина ми се струва, че някои от вас така, искат да подновят стари отношения от миналото, други по-скоро минават през една цялостна промяна. И да, бих ви попитала, дали това, което всъщност чухте до сега, е вярно за вас, но ви е много силна, силна ви е енергията, силен ви е период на чистене, определено. Не е лесна, нали, 13-ти голям аркан не е лесен, защото той е свързан и с повече драматичност и с повече тъмнина, но пък тук специално е с много положителна енергия картата, дори когато я погледнете, вижте, че не е страшна, защото в повечето колоди смъртта е изобразена по един доста така стряскащ начин, но тук е като че едно пречистване, дори едно смирение. Да видим още периодът за вас, близнаци. Ами крал мечове, ако сте мъже, най-вероятно в момента взимате много важни решения относно вашето бъдеще.
променяте себе си, изобщо живота си, на прага сте на една грандиозна промяна. Сега има и мъже, които може би се развеждат в този момент, разделят се или обмислят възстановяване на стари отношения. Дамите, определено на фокус ви е този крал мечове, сега това може да е бивш партньор, някой, който така ви е порязал, някой, с който сте се разделили или се държи малко по-студено, недостъпно. В живота ви има човек, който е доста интелигентен, ерудиран, странна птица, така бих го определила, но периода ви е свързан наистина с осъзнаване на вашето бъдеще. Промените, които вие ще предприемете, те ще повлияят вашето бъдеще, това, което идва. Периода тук. Доста мислите за този крал мечове, тормозите се, някои дори са неспокойни, изпитват чувство за вина. Правилно ли постъпих? Бях ли справедлива? Справедлив. Някак си дори усещате, че нещо тъмно е надвиснало над вас. Минавате през силен период на стрес, сякаш се тормозите и то излишно. Имате напрежение тук, някои дори имат проблеми с съня, с нервите. Оле, какво направих? Нали? Правилното решение ли взех за прекратяването на тези отношения? Много мечови карти, което означава, че в момента много мислите, анализирате, осъзнавате, сякаш и чувствате някаква вина. Възможно е дори в сънищата ви да ви притеснява тук този крал мечове. Добре, да видим вашата енергия през месец март. Вашата енергия, близнаци, през месец март. Някой не може да спи тук от мисли. Липсва комуникация ли с този човек или мислите дали ще се свърже с вас? Енергията, личната енергия на близнаците през месец март. Хайде да видим. О, много силна енергия. Започвате си от начало. Сега мага това може, между другото, да показва, че ще имате огромно влияние върху околните. Дори може да започнете нещо ново. Проект ли, обучение ли. Може да започнете да работите много с вашата харизма, с вашия чар, да използвате ораторските си умения и способности, за да убеждавате, за да влияете на околните. Някои могат да започнат и енергийно лечение, да срещнете такъв човек, който да ви помогне да възстановите вашата енергия. Може дори да започнете да се опознавате, да търсите себе си. Има едно предаване «Търси се», ами ето, може да започнете да търсите себе си, да се анализирате. При някои от дамите обаче сякаш предстои ново запознанство, този маг, който е много потаен, чаровен мъж, който дори може да се занимава с някаква духовна дейност. Буквално може да е лечител, терапевт, може да е анализатор, изобщо човек, който борави много добре с ръцете, с ума и с енергията си. Период наистина на лечение, бих казала, период и на разкриване на информация. Някой сякаш ще усещат много силно промените, които идват към вас. Но пак казвам, при някои от близнаците може би предстои започване на нов проект, нова работа, нова връзка, нови отношения, да вземете живота си в ръце, да започнете нещо ново, да творите, да говорите, да анализирате, да рационализирате живота си. Да видим основната тема за вас, близнаци. Много силно тук влияние мъжко имаме, но особено силен период е за мъжете близнаци. Пазете се от измамници, от манипулатори, защото в ниското си проявление ето тази енергия е точно такава, да манипулираш. Нали? Тук в ниско проявление може и да влезете в такъв тип енергия. Основна тема за близнаците през месец март отново имаме карта, която показва приключване.
Сега, някои от вас наистина могат да приключат вече с тежък период на, да кажем, на някакво здравословно неразположение, може да приключите отношения, може дори вече да се разделите с нереалистични очаквания. Определено тук има една жена, която гледа напред, тя е в очакване, над нея има птици, най-вероятно са гарвани. Имаме мисли, които са надвиснали над вас. Най-вероятно имате конкретни проблеми, за които ви тревожат и които не ви дават мира. Но като основна тема имаме приключване, завършек на труден период, трудна връзка, отношения, работа също така, приключване и на стресова ситуация. Определено близнаците са в период да приключват, да се разделят. Да видим енергията за близнаци през месец март. Пети дом, къде е радостта? Къде е радостта? Вижте как искате просто да се насладите на живота, как искате да се радвате, да се влюбите, да се насладите на това, което ви предлага съдбата, живота. Пети дом е свързан с забавленията, с творчеството, с дори и любовта към себе си. Това е лъвския дом. Възможно е тук акцента да бъде точно и върху децата, върху забавления. Може да се запишете на танци, на развиване на някакво хоби. Точно така, пети дом е и домът на хобитата, на спортните дейности, на мероприятията, на любовта, на флиртовете, на детската радост, на забавленията. Така че крайно време е вече да приключите с тъгата и болката и да обърнете внимание на това, кое ви кара да се чувствате щастливи, кое ви носи удоволствие. Вашия любовен живот, близнаци, да видим какво ще се случи през месец март. Любовта за близнаците. Кралица чаши. Тя е една от най-драматичните дворцови карти. Определено тук ви е много важна любовта. Готови сте да изразите своите чувства, но минавате и през една несигурност, през една нестабилност. Да видим още за близнаците какво идва тук. Някой много се бави В живота ви. Някой, който така ми се струва доста сериозен, вижте го този рицар Пентакли, доста сериозен, много трудолюбив като личност, който обаче не се впуска тук така в емоции. Може да си харесате този човек. Сякаш тези от вас, които сте в отношения, очаквайте подарък, очаквайте нещо ценно, което ще получите през март. Може дори обяснение в любов, дори по повод 8 март може да получите хубав подарък, някакво предложение. Добре е да не бъдете крайно емоционални и да не проявявате нестабилност. Кралицата в високото си проявление е много духовна и много емпатийна жена, жена, която помага, жена, която обича и така обича да се раздава в емоционален план. Някои от вас може и да покажат своите чувства, да изкажат това, което усещат. При други тази сила да не би да напирате много за развитие на отношенията с този рицар Пентакли. При други може да се появи така нов човек, ето видяхме магът, да се затвори една страница и да се отвори нова. Може покрай работни ангажименти да се запознаете с този човек. Обаче ще го харесате много. Възможно е да пробуди и да събуди във вас и емоция, и страст. Силата тук. Така трябва да поуспокоите малко и това желание да контролирате, да доминирате. Така, много от вас са мъжки борбени жени и момичета. Хубаво е тук
да влезете в енергията на кралица чаши и да бъдете по-женствена, по-нежна, грациозна, деликатна, мила, свенлива. Тук имаме и жена, която е руса. Интересно. Ами, може наистина да си харесате някого и да започнете отношения или най-малкото да се пробуди емоция в вас. Да видим вашия любовен живот. На близнаците през март. Да не би да имате среща с по-млад мъж. Не знам, тук може да имате някакъв флирт с по-млад мъж. Отново имаме сякаш една разлика в годините. Това, което виждаме, активна комуникация в социалните мрежи. Привличане също така, нещо интересно, което да се случи, но е възможно необвързаните дами да започнат отношения, които обаче да са несериозни, неангажиращи. Дали това ще бъдат само чатове, дали това ще бъде просто комуникация, нещо интересно като изживяване, но да не бъде сериозно и дълготрайно, а обвързаните дами могат и да имат извънбрачен флирт. Или да има човек около вас, който много да ви харесва. Другия вариант е, ако сте семейни, вашето дете да тръгне на път, защото ще учи, може да се прибере от друга държава, от друг град при вас или да го изпратите, защото трябва да учи. Възможно е да влизате в спорове, в конфликти с вашето дете, защото е много нетърпеливо, много екзалтирано като настроение, а някои могат дори да си вземат домашен любимец. Буквално котка, особено ако детето ви много иска, мамо, мамо, ще ми вземеш ли котенце или кученце, вие ще го направите, въпреки че така може и да имате тук повечко караници. По асомечове може да научите много важна информация за човек, от когото се интересувате, близнаци. Като цяло и ще сте настроени на вълна изясняване на отношения, може и да поставите картите на масата, да искате яснота, може да имате съмнения, които обаче да се разсеят през месеца. Съвет за вашия любовен живот. Тук дори има и дами, които са бремени или ще очакват своята рожба. Съвет за близнаците през месец март. Говори с езика на любовта. Любящите думи имат силата да променят животи, включително твоят собствен. Да, тук много ще говорите с партньора, тези от вас, които сте семейни, обвързани, дори може да има едно сближаване, да си казвате колко се обичате, колко държите един на друг, да покажете уважение, но през думите. Необвързаните могат да започнат наистина комуникация в интернет, да се влюбят също така. Оцени този момент. Всяка ситуация е възможност да израснеш и да намериш любовта. Каквото и да се е случило в живота ви, каквато и драма да сте имали, оцени този момент такъв, какъвто е. Защото той ти дава възможност да израснеш, да пораснеш емоционално и да намериш любовта. Това е много важен и ценен период за вас. Да видим в професионален план, близнаци. Месец март, какво ви очаква? Виша жрица, може би някои от близнаците така ще бъдат доста притихнали, затворени в себе си, може сте много енигматични за вашите колеги, други пък могат и да задълбаят към обучение, да запишат курс. Възможни са интриги на работното място, в ниското си проявление. Вишата жрица е точно това.
Да видим още. О, работите с жени. Категорично. Коя е, не знам. Тук има една жена с тъмна коса, черна. Другата е руса. Три жени. Но най-вероятно голяма част от вас наистина работите в женски колектив. Императрицата най-вероятно това е точно шефката, която между другото е много мила жена, но е тип жена, която много се гласи, нали, може от тези кифлите да е, много женствена, винаги гримирана, с хубавия парфюм, с хубавите дрехи, много женствена жена, такава, която има много хубав глас и е с много меко и женствено присъствие. Другата е лидерката, другата е огнена, темпераментна жена, която е много властна и много така избухлива. Възможно е да имате така неприятности с една от двете, да има интриги, задкулисие също така. Много интересно, но наистина се така нареждат картите и се подреждат, че излиза информация, че работите с жени. Ната е много, много властна. Може би това сте вие, по-притихнала, по-мълчалива жена, която си гледа работата. Да видим. Или това са две жени, които ръководят фирмата. Кралица жезли, това може да е Овенова в Стрелец. Да видим в работен план, Близнаци, месец март. Какво ще ви предлагат тук? Какво ще ви увещават? По-добро заплащане ли? Може и наистина да ви обещаят някакви неща, но да не ви ги изпълнят. Иначе да, тук отново имаме три жени. Най-вероятно работите определено в женски колектив или в сферата на красота, на мода. Но отново имаме тук задкулисие, интриганстване. Възможно е зад гърба ви да стават неща, за които вие дори не подозирате. Във фирмата да, така да се случват някакви измами, дори да ви подхлъзват по някакъв начин, да ви манипулират, да хвърлят прах в очите ви, Близнаци. Тук сякаш ми се струва, че или самата ви дейност е свързана с повече забавление, с танци. Тук дори може да влезете в някаква женска група, да обедините енергия и усилие с някого. Дори по случай 8 март може да ви предстои да се съберете с колегите, за да отпразнувате женския празник. Тук даже виждаме едни хубави новини, може би за повишение на заплатата, някакви допълнителни възнаграждения. Но по това слънце тук имаме една лекота, имаме забавление, танци, съдружие. Може би ще дойдат едни по-добри времена за вас, да видим още в работен аспект. Да, някои от вас сякаш ще излязат в отпуска, в почивка, дори може да отидете на ваканция, на екскурзия. Повече свободно време, така усещам за вас. Близнаци, никак няма да ви е до работа, ми искате да си се забавлявате, да си излизате с приятелки, да си купонясвате. Тук дори може да бъдете възнаградени, да се наслаждавате на успеха, който стои зад вас и който ви радва. Но дори може тук да се случи нещо, което наистина много да ви зарадва, да си се насладите на това, което сте постигнали. Но определено повечето от вас сякаш ще излядат в отпуска, дори може да отидете до някоя топла южна страна, да си отидете на плаж или да се радвате на успехите, те да бъдат повод за гордост. Финансовото положение, да видим как ще се справите с финансите, Близнаци. Петица пентакли. Някои от вас минават през труден период на недостиг, на трудности с плащане на сметки. Дори тук може да помагате на бедни хора или хора, които са закъсали здравословно. Да видим още с финансите.
Работите доста усърдно, само че може би за малко пари. Не виждате резултат от труда, от дейността и това нещо много ви притеснява. Възможно е също така някаква машина да се счупи или така нещо в дома просто да е за ремонт, но да нямате паричките, да не ви достигат парички за поправка на нещо. Други пък сякаш ще започнат ремонтни дейности, но самия майстор или фирмата ще ви искат много пари, а вие няма откъде да ги вземете и това нещо много ще ви притеснява. Виждам ви доста стресирани, много мислещи тук за парички, така че най-вероятно може и да ви предстои ремонт или ремонт в къщи или ремонт на на някаква техника, но да ви вземат малко повече и вие да нямате паричките за тази услуга. Да видим кое ще ви помага. Кое ще ви помага през месеца, близнаци? Ми това да си давате почивка, да не бързате, да видите къде са пречките и бариерите, да обърнете внимание на знаците, които Вселената ви дава, когато ви стопира пътя и когато нещо не върви или нещо, което се забавя, значи то има защо. Тук е добре да поспрете малко, да си починете, да премислите добре ситуацията, да видите с какво са свързани тези пречки и да поставите лични граници. Да знаете кога може да преминете чужди граници и кой може да влиза в живота ви. Кое ще ви помага през месеца? Да си взимате поуките и уроците, да учите, да надграждате, да се записвате на курсове, обучения, дори да си купите нова техника, да учите, да усвоявате нова информация, да сте любознателни, да навлизате все по-надълбоко, да се опознавате, опознай себе си. Ето това ще ви помага. Да разберете къде са ви пречките в комуникацията, да погледнете на живота от страната на ученика, който все чете, който все желае да се научи, той ще сполучи. Това ще ви помага да учите, да анализирате себе си, да четете. Тук дори може да намерите ценна книга за вас самите, която да ви помогне. Кое ще ви пречи през месеца? Къде ще срещате трудности? Ами в някакъв застой определено ще сте през месец март, може нещата да не се случват, да се забавят. Хубаво е тук да проявите повече пластичност, гъвкавост, да се адаптирате към новите условия. Какво може да ви пречи? Застоя. И това, че сякаш усещате, че нищо не може да направите, а то не е така. Едно висящо положение, нещо, което се бави във времето. Вашите мисли могат да ви така, да са като предизвикателство за вас. Не желаете да погледнете истината такава, каквато е. Сякаш се чувствате объркани, изгубени. Сякаш отблъсквате и не желаете да научите да погледнете истината такава, каквато е. Обесен с двойка мечове, кои заблуди ви пречат тук? Защо сте се закрепили и защо се чувствате зависими към нещо или към човек? Околните може би ще се опитват да ви отворят очите, но вие ще ги отблъсквате. Определено някаква дилема, колебание във вас. Това ще бъде като предизвикателство. Тук все едно ще се чувствате като загубени. Изгубени по пътя. Да видим ангелите какъв съвет ще ви дадат. Близнаци са месец март.
Пусни миналото да си отиде. Така започнахме вашата прогноза. Скъпо същество, товарът, който носиш със себе си от миналото, само те изтощава. Време е да го хвърлиш. Остави си уроците и любовта и изхвърли всичко останало. То нито ти трябва, нито го искаш. Затова сега си отива. Така че време да пуснете миналото, да си отиде от живота ви. А тук виждам нежелание от ваша страна. Така ви е удобно. Кое може да ви попречи? Мързела също. Нежеланието да се адаптирате към новите условия и ситуации. Съвет за близнаците от този прекрасен, чудесен оракул. Имаме капсула на времето. Аз имам увереността да бъда себе си. Това тук съндъче пълно с чудеса. Нещо може би ви казва това послание. А когато се отвори това съндъче, какво ще откриете в него? Това може би сте вие и вашата душа, вашите желания, вашите купнежи. Бъдете себе си. Това ви казва тук тази карта. Това е, което излезе като информация. Надявам се прогнозата да ви е била полезна, да ви е дала насоки и ви пожелавам успешен и щастлив месец.